Така, Денис може да види сам. Значи тук е текло масло. Ето, виках не е текло, ама е текло масло. Може да види сам. Значи, правилно трябва да сменя тази симирина. Тук всичко трябва да е нормално. За да няма за бъдещи проблеми. Така. Почвам, значи, за да се смъкне. Ето го филтъра. Тук се намира филтъра. Значи масления. Сега, преди да смена филтъра и да отворя, значи почнах от тук. Тези два болта, те са глухи болтове, дето минава маслото. Ето ги маркучите. Много е важно това нещо. Ти няма го правиш, ама аз ти го казвам. Така, почвам от тук. Така. Това са кабелите за токовете или за автоматика. Тя ги дигам настрани. Почвам тук да отварям. Значи първо трябва да смъкна тези двата, тук да отворя, за да стигна до масления филтър. Това мога да покажа за момента. Ето, вдигнах ескорт с кутия. Силно да разнам, 70 кг тежи. Много тежи. Да. Това мога да покажа за момента. Тук масло дете текло. А малко брем с рейнига. Това е много важно. Чистване. Така. Това е леговището. Това трябва да се изкара тая мърстия. Да. Значи, когато взема да я сменя, да се сменя, това трябва да е в перфектно състояние. Свърших го. Ще. Така, аз продължавам. Само исках да ти покажа какво се прави. После ще продължа с другия клип.